И богатите ще да даде пари. Айде не дай пари, да видим, де ще идиш. Закъсал си между Русе и Силистра. Или Русе и Търново. Сега дет не мога минат. Айде не, много ще гиеш парите. Звъниш, никой не ти дига. Ма аз имам 3 чувала, има и 13. Ще умреш там. От суд. Ма получавам инфаркт или нещо ми става. Да бе. Ма имам пари. Айде да те питам, много ще ги дадеш. Те ще ли имат, като имат пари, се решат проблема. Нищо няма решат, ако нямаш хора. Нищо. И това е най-голямата простотия, която аз не мога да проумея на тези крадци, че поне за тях да помисля, защото и те са тука. И те са тука. На този кораб. Всички сме на кораба. Аз ако мога, те ще гледам устрани, то свирам не може. И зато и лая се опитвам да направя нещо. Поне на някой да му дойде на акъла. Какво става? На даскалите, например. На преподавателите в висшите учебни заведения. На интелектуалците. На художниците. За художниците оттатък. Театрите, кината. Да им дойде на акъла, че не е само той, бе. Че има едно нещо, което викаше другаря Живков. Работници, работническа класа трябва да има обучена, да може да оправи тока, защото сега няма кой да го оправи, защото никой не ги е научил. Хайде ли да го оправят? Що ли го оправят? Защото няма кой. Екипите, екипите работят. Кои екипи, бе? Какви екипи, бе? Викат се раздвижват и виждали ти ли ги екипите какви са? Те на другото място екипите са дошли от Марс, и специални идат, с изкуствен интелект. От разстояние оправя жиците. Да, телефонно ги оправя. Видяхте ли какво стана? 16 часа, валя. И ние се острахме. Да, няма кадри, няма хора. От сега нататък всичко, което поженахме с нашите глупави глави, което посяхме, искам да кажа, с нашите глупави глави, включително с тези крадци, политичен сътъж, защото той не може, той се е гласял да ходи на острова, ама фанало го е той време у Балкана. И не можа да замине, замръзнал там. Или нещо му станало и няма доктор, то по сухо няма доктор и камо ли сега да дойде някой. То не може да миниш. Аз вчера изхвърлих 10 тона пясък си, такова, сняг. От казармата не съм изхвърлял толкова, защото нито и на улица не беше разрината. И колата, както и 4 по 4, окопава се, рина псувам, защото не мога да оставя там, защото едно не беше разчистило главната улица, де стига до нас там. Да. Да изляза, не да дойде линейка. Не да дойде. По-рано се мобилизираше армията, защото те имаше. Млади, здрави, прави момчета. Я ги накарай тези момченца сега фанат по една лопата. Ми те знаят само да се епилират, да се поддържат ногтите, брадите да са такви страшни като хайдути, ама като вземе лопата и не мога да я фане, от коя страна не знае. Или греблото. Отде да знае, то не е голо в казарма, то не е наказвано в училище, то не му е показвало нищо. Всичко друго, но не е да е полезен. За себе си и за обществото. И как ще стане тя? Хайде, дет съм бил черноглед. Много искам някой да ми покаже нещо положително. Бе. Че има банани? Освен да си го назавреш от... Кота топли този банан? Че си ходил навънка? И като ходи навънка, ко видя? Ти вместо да си дойдеш с 300 в България, ти обясняваш колко е хубаво там. Днеска Карбовски вика, в другите държави тока не гасне. Не бе, Карбовски гасне много. Цяла Канада оставаш. Цели щатои са оставали. Само че там ставаха по 2-3 метра. И там нямат кадри. И там. И Европа няма кадри. Каквито да ги пляскаш. Няма кадри. Кой чака Европа, той чака и нас. Но ние имахме кадри. Но имахме. АЕЦ ще затвори, ви гарантирам, до 5-6 години поради липса на кадри. Поради липса на кадри. Защото няма да има кой да поддържа тъс технология. Там трябва да се знае много. Да, и ще сме на соларни панели, като падне така сняг и ще чакаш да запее коса, който живее. 21 век, помните ли кой ви каза, не академика Кирчо от село Паял? Маймуни с телефони. Ще умираме от елементарни неща. Сега не се размина, ма тя те първа почва зимата. И сега всичко ще е забрайло. Ще каже,
Ко толкова? Екипите. Те ти приказват, че кажеш навънка има към 10 000 екипа, работят, фъркат, оправят. И в същия момент ти излизаш и виждаш, че нищо няма, ама викаш, екипите работят. Кои екипи, бе? В София, 21 век, не да го спират, за да правят икономии като през социализма, а защото има аварии и няма кой ги оправи. Няма екипи да ги оправят. Судят с часове. Колко струва тогава си имотът? Ко струва? Нищо. Нищо. Нищо не струва, когато няма кадри. Няма, аз първо го повтарям. Кадри. Като кажат някъде, има кадърни. Къде са, бе? Къде? С кого го сравняваш? Къде са, ариде? Къде са? Къде са кадърните? Младите. Дартаците ринат. Младите ги няма. Той прави си вежичките, бе. Джукички си слага. Миглички си слага. Да. Мъжествените. Да. Това е положението. Следващия път ще е още по-зле. И от ден на ден ще става по-зле. Ако на някой случайно не му дори на акъла, че работата не е добре. И знаете ли кой ми отговарят те всичките дъскаля? Те вчера прикарах с брокерите. Вика, бе, скочете, бе, що не скачете, бе? Вие сте хората, бе. Кажете, какво става, бе? Вие достоинство имате. Ми каза, всички имаме кредити. Заето исках да обясня. Имаме кредити и ще я правиш, какво ти кажат. Защото имаш кредити. Кредити! Аз не те карах да имаш кредити. Ще инвестирал, ще забогатял. На 2 магарита стамата не мога раздели.